Здравейте, добре дошли. С оглед на това, че времето напредва, бих желала да започнем днешната онлайн среща от поредицата Заблуди в любовта. Тя е посветена на темата Децата и домашното насилие. Събитието се организира от Български фонд за жените и е част от проекта Национална информационна кампания за превенция на домашното насилие и услуги за подкрепа, финансиран по договор за безвъзмездна финансова помощ, включен с Министерството на правосъдието. Проектът е част от усилията на Български фонд за жените за превенция на домашното насилие и застъпничество за подобряване на законодателството в България, касаещо насилието над жени. Освен поредицата от онлайн срещи, нашата организация стартира индивидуални онлайн безплатни консултации за лица, пострадали от домашно насилие или техните роднини, като консултациите са предоставени от психолози и адвокати. Те са конфиденциални и могат да бъдат достъпни чрез попълване на заявление, което малко по-късно с вас ще споделим. Консултациите се реализират в периода август-октомври месец 2020 година и са изцяло онлайн. И така. Името ми е Рада Еленкова и аз съм програмна директорка на Български фонд за жените. Днес ще модерирам срещата. Хост на срещата е моята колежка Светлана Михайлова, която е директорка стратегически партньорства. Експертите, които ще участват в събитието, са адвокат Наташа Добрева и клиничния психолог и психотерапевт Катя Кръстанова. Те ще дадат отговорите на едни от най-често задаваните въпроси, свързани с децата в ситуация на домашно насилие от юридическа и психологическа гледна точка. Преди да им дадем думата, ето и кратка информация за тях. Адвокат Наташа Добрева представлява деца, които участват в съдебни производства. През последните две години е част от екипа на зона за крила София, програма на фондация Асоциация Анимус за предоставяне на правна помощ на деца жертви на насилие. Работила е като адвокат на пострадалите по делото за убийството на Яна Кръстева в Борисовата градина. Катя Кръстанова е клиничен психолог и психотерапевт. Тя е завършила психология в Софийския университет. Има над 20 годишен опит по темата за домашното насилие и пряката работа с преживели насилие жени и деца. Катя е експерт към фондация Асоциация Анимус, но подпомага и други неправителствени организации да подобрят качеството на работата си с преживели домашно насилие лица чрез обучения и супервизии на екипи из цяла България. Малко повече информация от мен как ще пропише днешната среща. Тя ще продължи около час и половина, в който експертките ще презентират около час и след което сме приготвили 30-минутна сесия за въпроси и отговори от ваша страна. Участниците ще могат да задават своите въпроси писмено в чат-секцията, с която Zoom разполага. Можете да вдигнете ръка, ако хостът на срещата иска да ви обърне внимание. Обръщам ви внимание, че днешната среща се записва с цел популяризиране на темата сред заинтересовани лица и вебинарите се качват на специално разработения вебсайт loveerrors.bg, който също ще споделим малко по-късно в хода на нашата дискусия. И така, започваме днешната среща, като давам думата на Катя Кръстанова. Я приканвам да ни въведе в темата как децата преживяват домашното насилие в семейството и какви са последствията. Благодаря. Катя, към теб. Здравейте! Здравейте на всички участници! Благодаря на колегите, че ме поканиха да говоря за тази тема, за домашното насилие и начина по който го преживяват децата.
До голяма степен сме свикнали да подценяваме влиянието на този феномен върху живота на децата. Много често те, като че ли се предполага, че са безчувствени и неми свидетели на случващото се между родителите, а всъщност за децата домашното насилие е една изключителна трагедия. Тъй като всеки един конфликт между родителите, дори да не е с мащаба и естеството на феномена домашно насилие, така както е описано в българското законодателство, за тях е разклащана на техния свят. Стабилността, сигурността, базисното доверие в света бива разклатено, защото стабилността на родителите всъщност определя чувството за сигурност на децата. Дори децата да спят официално, да са си легнали, дори децата да са в другата стая, дори децата да са навънка и да изтърват скандала, инцидента на домашно насилие, винаги когато се връщат, те усещат и разбират, че нещо не е наред. Начинът по който е устроена детската психика предполага те да се чувстват винаги виновни за това, че нещо не е наред между родителите. Дори те да няма никаква обективна връзка случващото се с тях, те имат чувството, че нещо те не са направили както трябва. Че не са били достатъчно добри, че не са слушали, не са спали, не са се нахранили, не са си научили уроците. Колкото по-малки са децата, толкова по-страшно и тежко преживяват домашното насилие. В противовес на убеждението на всички хора, че децата са малки, не разбират за какво се карат родителите и какво се случва. Напротив, те виждат, че бушува буря. Това нещо, което се случва между родителите, е много страшно. Те крещят, викат, някой го боли, друг плаче. И те нямат думи, нито разбират от феномени, за да могат да си обяснят, че това са отношения между двама възрастни, пълнолетни, отговорни хора и че нямат вина. Децата интерпретират това като нещо, което те са направили. Затова домашното насилие е толкова значим феномен, защото той се случва в твърде много семейства и остава отпечатък върху живота на децата завинаги. Разбира се, начина по който децата извън домашното насилие са гледани, общо условията на живот до голяма степен определя дали те ще се справят или не, но чувството на вина е гарантирано. Другото основно преживяване, което имат децата, които са свидетели на домашното насилие и което винаги е много дълбоко залегнало в душите им, което не винаги има външни измерения, това е чувството на срам. И че това е нещо нередно и това е тайна, която не трябва да споделя с другите. И затова толкова много децата крият и мълчат за домашното насилие. Дори когато има видими белези, дори когато се случва така, че някой учител забелязва сънливост у някое дете или дете, което е изключително разсеяно в училище и не може да запомни елементарни неща, и дори учителя да попита съвсем директно какво се случи и защо не спа снощи, едно дете е склонно да излъже. Затова правя един скок напред в другите теми, които имат отношение към реакцията на институциите при домашно насилие. Е много важно да знаем, че това чувство на срам при децата трябва да бъде уважавано. Никой не трябва да бъде питан пред всички дали това се случва в дома му и никой не би трябвало да бъде заклеймяван, още повече родителите на децата, дори да са извършители на насилие, не могат да бъдат заклеймявани пред самите деца, защото децата се срамуват от това. Понякога срамът е толкова силно чувство, че децата, които живеят в ситуация на домашно насилие, искайки да запазят тайната, стават изрядни деца с отлични оценки, блестящи постижения, винаги на педал, много свръхотговорни, свръхчувствителни и свръхконкурентни, именно за да не ги разпознае никой за това, че в дома им се случва нещо нередно, а иска да бъдат като другите, напротив, да бъдат по-добри от другите, за да не се разпознае проблема, който има в техния дом. Така че чувството на срам е следващо след чувството на вина, което е изключително широко разпространено сред децата, които преживяват в домовете си феномена домашно насилие. И разбира се, страхът. Страхът е много масиран и много голям, защото никога не можеш да предвидиш докъде ще стигне инцидента, дали някой няма да пострада, дали родителят, който е обект на агресията, който по-често е майката, няма да бъде убит или сериозно наранена. Много деца се страхуват много силно и започват да развиват симптоми, които са, нали, типичните симптоми, свързани с страх и тревожност,
смучане или дъвчене на палци, напишкване, неспособност да заспят, нощни кошмари, страх от отделяне, естествените реакции, които са при децата тогава, когато се страхуват. Когато много се страхуват децата за живота и здравето на родителя, който е обект на агресията, те не искат и да се разделят с него. Те не искат да отидат на училище, не искат да отидат на екскурзия, не искат да отидат при баба и дядо и да остават този родител, защото в техния ум може междувременно да се случи нещо страшно с този родител и той да пострада невъзвратимо. Така че това са нормалните естествени реакции, които преживяват децата в ситуацията на домашно насилие. Когато им е толкова трудно на децата, те започват да изпитват огромно нежелание да бъдат вкъщи. Започват да с порастването си, колкото по-големи стават, толкова повече гледат да се задържат навън, за да могат да си спестят това, което се случва у дома, да не го виждат, да не го чуват, да не стават свидетели и да не взимат страна. Пропускам да кажа, че децата са изключително лоялни към двамата си родители. Въпреки, че единият родител малтретира другия, децата продължават да обичат обичайната ситуация и двамата си родители, да не могат да направят избор между единия, страдат за единия, страдат и другия, за другия. Много често децата, които имат родител, който малтретира, биещ родител, дори когато не ги бие тях, започват да вярват, че този е другия родител, в който се вселява в добрия родител и изведнъж взима превес над него. И той е този лош човек, който бие и е агресивен и контролира, но той не е истински им родител. И много се надяват пак да се върне добрия родител. Децата, бидейки в ситуация на домашно насилие, са много адаптивни към това да внимават, да бъдат на щрек, да не предизвикат родителя, който се гневи. Те са внимателни в това да не са шумни, внимателни са къде влизат, как застават, какво казват. Започват да развиват едно такова поведение на свръхчувствителност и мимикрия, така, щото да не бъдат забелязвани при възможност. Разбира се, в крайна сметка те винаги се провалят, защото децата са деца. Винаги ще има нещо, което няма да е както трябва. Ще вземат да притичат пред телевизора, докато върви матч. Или ще вземат да изпуснат шумно играчката. Или ще вземат да се разпищат, защото са паднали, подхлъзнали, са ухапали, кучето ги ухапали. Нещо ще стане, заради което да стане големия скандал и повода за инцидента, и това само ще засили тяхното чувство за вина. Макар че те са положили всички усилия да не направят нещо, което да предизвика скандала. Разбира се, децата с годините се променят и е много важно в една ситуация на домашно насилие, кое е първото, кое е второто дете. Защото много пъти се случва така, че децата, които са първо дете в семейството, по-често момчетата, но понякога и момичетата, с порастването се опитват да се намесват в скандалите на домашно насилие, да предотвратяват инцидента, да застават между двамата родители, като пазят родителя жертва, по-често майката, от ударите на бащата на другия родител, който малтретира. В такива едни ситуации може да се стигне до много тежки инциденти, но когато говори с такива пораснали деца, вече тинейджери, те казват, че чувстват това за свой дълг и че няма как повече да се случва това пред очите им, докато те живеят в тази къща. Това обикновено е един много повратен момент, който кара родителя жертва да потърси помощ, за да реши ситуацията, защото се опасява, че нещо фатално, невъзвратимо може да се случи. По-често малките деца в семействата с домашно насилие са тези, които са по-малко битите, те не се идентифицират с ролята на спасител и понякога те живеят на завет. Това им дава възможност те да са по-привързани към родителя, който упражнява насилие, защото те не са толкова директно малтретирани. И се получава една такава противоборство на двете деца, обикновено в семейството с домашно насилие. Едното повече се идентифицира с родителя жертва и се явява защитник. Другото дете избира ролята на родителя насилник с метода на проективната идентификация, за да може да понася това, което се случва в дома му.
При всички положения децата, които са в ситуация на домашно насилие, имат някои специфики на поведението. Ако попитате учителите, те най-вероятно ще ви каже, че първото нещо, по което се отличават децата, които живеят в ситуация на домашно насилие, изключително ниското самочувствие и така нереалистично занижената самооценка. Разбира се, това е съвсем естествено, защото те преживяват света като едно застрашаващо място и няма как човек да се чувства свободен да се изявява. След като дома не е сигурно място, то и света не е сигурно място. Как да покажеш себе си и да не знаеш какво ще става след това? Те са свикнали да се снишават и да бъдат невидими от това, което се случва в дома им, естествено, и на другото по-широко социално място те да се държат по този начин. Така че това е първото нещо, което казват педагогическите кадри, като ги попиташ за какви са впечатленията за децата, свидетели и жертви на домашно насилие. Втората особеност, която обикновено те казват, че това са деца с предимно занижени училищни резултати. И естествено е да е така, както каза известният френски психиатър Борис Сирилник, какво значение има Питагоровата теорема, след като светът ти се е разпаднал предната вечер? Естествено, че на другия ден няма да знаеш нито формулите, нито правилните отговори на въпросите, защото ти се тресеш в ужас, нали, какво те очаква и как ще бъдат нещата, като се върнеш къщи. Естествено, че няма да можеш да се справиш добре в училище. Такива деца имат влошаване изобщо на когнитивното развитие. Те, разбира се, не изпадат в крайните състояния на умствена така увреда, но като цяло имат по-занижени резултати. И лошото съчетание между липсата на възможност спокойно и удовлетворяващо да се учи, да се развиват когнитивните умения в съчетание с ниската самооценка, съвсем естествено дават по-занижени резултати. Другите особености, които представят обикновено децата, жертви и свидетели на домашно насилие, са така честите проблеми с разсеяност, сънливост, липса на концентрация на вниманието и изобщо тази емоционална част, която е свързана с известна доза на оттегленост. Това от една страна. От друга страна, такива деца са свръхреактивни, са свръхгневливи и свръхагресивни. Не случайно едно британско проучване преди повече от 10 години показва, че една трета от децата извършители на училищен тормоз са всъщност деца от семейства, където има домашно насилие. Също така една трета и от жертвите на училищния тормоз са от семейства с домашно насилие. По същата логика и феномен идентифицират се с ролята на жертви. Така че тези две поведения са характерни за децата, които са в ситуация на домашно насилие. Ако питате медицинските сестри в училищата, вероятно ще кажа, че децата, които често са се оплаквали в болки в стомаха и са имали някакви такива психосоматични проблеми, всъщност съвпада с така разкриването и установяването, че това дете живее в семейство с домашно насилие, така че децата често пъти соматизират. В училище и в други такива ситуации, в които се иска изява, стрес и представянето, тъй като, както казах, те се чувстват изключително несигурни. В поведението си спрямо другите деца, те трудно се доверяват, трудно създават връзки между връстниците си. Много често те стоят малко настрани или пък създават една изключително силна и доверителна връзка и понякога това е с дете именно, което злоупотребява с тях психически и физически. Повтарят онова, онзи модел, който в крайна сметка са преживели. Само да кажем, че съществува известна разлика между децата, които живеят в ситуация на домашно насилие, между родителите и са двама родители в съжителство под някаква форма, и децата, които са обект на малтретиране от самотно живееш единствен родител. Тоест директно са бити и тормозни от родителя, с който само живеят и той е единствен. Тези деца, които са обект на малтретиране от единствен родител, са описани от Ерик Кемпбел още през 60-те години и те имат едно много характерно поведение на прикриване и на никаква цена не споделяне на случващото се с тях заради изключителната връзка на зависимост. Те са зависими от този единствен родител, който ги малтретира. Не могат да се опрат на другия, както е в семейството с домашно насилие, където като започне да се води дружелюбен разговор с дете, което
който има симптоми, то би могло да сподели за домашно насилие. Самотно малтретираните деца от самотно живеещи родители обаче много трудно се разкриват. Те почти никога няма да споделят на професионалист, ако няма някаква брутална визия, синина, отук или наранявания, от които да стане ясно, че това дете е малтретирано. Там има много голяма специфика на връзката между детето и малтретиращия родител. Та, ако се върнем към семействата с домашно насилие, едно характерно поведение на децата, както казах, е това, че те не искат да говорят за това. И много трябва да бъде внимателен всеки един професионалист, който би искал да отвори тази тема. Не е толкова лесно. От друга страна, ако ние някога решим да отворим тази тема, трябва да сме готови не само да изслушаме, а и да направим необходимото насочване или сигнализиране, защото в противен случай детето ни споделя една много болезнена тайна и ние не би трябвало да бъдем безотговорни към това, че е споделило тази тайна. Нали, от една страна, то би могло да е и в опасност, защото в някои семейства при висок риск, какъвто професионалистите би трябвало да оценят, би могло да има заплаха за това дете и неговия родител жертва да се случи най-лошо. Лошото, не дай си Боже, за това, че детето е споделило някому за случващото се. Така че горе-долу това са най-характерните поведенчески изяви и особености и очаквания на децата. Трябва да помним, че децата, свидетели жертва на домашно насилие, имат крайно противоречиви потребности. Едната потребност е някой да забележи, че те страдат и да им помогне, а другата е да се запази тяхната тайна и никой в широк кръг да не разбира за това, което се случва в семейството. Подчертавам отново, че тези деца имат много противоречиви чувства към двамата си родители. Какво се изразява това? С порастването, децата, които имат позитивно отношение към родителя жертва, могат постепенно да започнат да го обвиняват за това, че седи и търпи нетърпими неща, особено в тинейджърската възраст. Моята дълга практика показва, че момичета тинейджърки, по-често и по-рядко момчета тинейджери, водят много сериозни разговори с родителя жертва, като заявяват, че те няма да продължат да живеят в това семейство и в този живот. И те така или иначе си тръгват. Ако родителя жертва намери за уместно да остане и да продължи да бъде бит и тормозен, това е негов избор, но едно дете на 14, 15 и 16 години е способно да проведе такъв разговор и да не бъде вече съпричастност към, да изразява съпричастност към родителя жертва, да бъде доста твърдо, тъй като пубертета, знаем, и тинейджерството дават емоционални сили и физически такива на децата да се опълчат срещу насилието и те няма да го търпят. Много пъти в практиката ми се е случило майки, жертви на дългогодишно домашно насилие, да се приготвят за решителната стъпка за прекратяване на насилието, именно благодарение от натиска на порасналите си деца. Също, Катя, ако да, позволите да ви разбира се. спъсна един въпрос да задам към вас, а също и да насърча нашите участници да задават своите въпроси в чата през цялото време на дискусията, за да може да ги адресираме, когато дойде времето за въпроси и отговори. Искам да задам въпроса, ако не сме професионалисти, как следва да подходим спрямо едно дете, което дава сигнал, че е жертва на домашно насилие? Това е възможно най-тежкият контекст, в който може да се случи. Ако е професионалист, за него е ясно, има законодателство, нормативна база, алгоритъм, той е длъжен да го спазва. Нали, ако е професионалист, първо ще кажа, за всеки професионалист има ангажимент по закона за закрила на детето да сигнализира институцията, орган за закрила, това е отдел за закрила на детето по местоживеене или националната телефонна линия за деца 116-111, ако на него му стане известно, че едно дете е жертва на насилие. В къщи, че е свидетел на домашно насилие също, защото нека да кажем, че в допълнение към Закона за закрила на детето, член 2, алинея 2 на Закона за защита от домашно насилие казва, че всяко дете,
което е свидетел на упражнявано пред него домашно насилие от един родител на другия, се счита за жертва. Тоест, статутът е равен, независимо дали едно дете е бито или не е бито. Така че в законодателството тук ясно е посочено какво трябва да се направи. Професионалистите, все едно, дали са учители, лекари, социални работници, треньори, педагози от частни школи, който ще да е, трябва да сигнализира органа за закрила, отдел за закрила на детето или националната линия 116-111. Ако обаче сме в ролята на съседи, роднини, е изключително трудно да вземем това решение, защото закон и нас ни задължава. Член 7 на закона за закрила на детето казва, че всеки гражданин, научавайки за насилие на дете, трябва да сигнализира отдел за закрила на детето. Практически обаче нещата не се случват така и хората не сигнализират. Роднини, близки приятели винаги започват да се чудят кое е най-добре за едно дете. И разбира се, най-добре е да се постави въпроса към родителя, който е немалтретиращ, който не бие в семейството или не упражнява психически тормоз, да се види какъв е неговия ресурс, доколко той е наясно с случващото се с душата на детето и евентуално този човек да предприеме необходимото да защити детето. Защото, нали, домашното насилие се случва на първо място върху този човек, след това върху детето. Много пъти има случаи, когато в семейството е бито само детето, родителя не е потърпевш физически, родителя жертва не е потърпевш физически. Но няма как родителя, който е свидетел как му бият детето, да не го преживява или това за него да не е страшно или той да не преживява себе си като заплашен или пък поне да не се хвърля да не го спасява това дете. Така че най-добре първоначално да бъде проведен този разговор, за да се види какво се случва в това семейство и евентуално дали този родител ще има ресурс да направи нещо, за да защити детето или човека, който е научил и който има интерес да помогне на това дете, няма да бъде принуден той да предприеме някакви действия, за да се спре това, което се случва. Тези разговори обаче по комшийски, приятелски и роднински са много трудни. Те не са нещо, което е така, може да се проведе ед хок. Първо трябва да се огледаме да няма никой около нас, трябва да е на спокойно място. Детето не трябва да присъства там, за да не се чувства предател на семейството, защото повечето деца така биха се почувствали, че са издали тайната на семейството и да се проведе по начин, по който родителя, който е жертва, да не бъде притискан да прави неща против волята си, от друга страна да си даде сметка, че някой е загрижен за детето и така ли иначе нещо трябва да бъде направено за това дете. Така че кратък отговор на въпроса, Рада, няма. Отговор е, че трябва да се опитаме първо да говорим с немалтретиращия родител, той да предприеме нещо и ако сме наистина загрижени на детето и виждаме, че нищо не се променя в ситуацията и то пак има симптоми, пак е зле, тогава вече трябва да сигнализираме системата за закрила. Най-добрият начин е наистина да се сигнализира през Националната линия за деца 116-111, която дава възможност за анонимни сигнали. Тук трябва да признаем, че Закона за закрила на детето дава такава възможност сигналите за насилие на деца да бъдат анонимни. И тогава оставаме на органа за закрила да направи необходимата проверка и преценка на ситуацията и да предприеме необходимите мерки за защита на дете, което е жертва на домашно насилие. Това по този въпрос за сигнализирането на непрофесионалистите. Най-същественото нещо обаче, когато говорим с едно дете, което ни разкрива ситуация на домашно насилие, изобщо на насилие, защото насилието би могло да е и сексуално, понякога в рамките на семейството имаме сексуална злоупотреба, така наречения инцест. И тогава ние не можем да обещаваме на едно дете, че тайната, която то ни сподели, ще остане тайна, защото ние сме длъжни да предприемаме необходимите мерки, така че това дете да бъде защитено. Така че това е другото изкушение, на което, нали, не е добре да се поддаваме, а то именно да обещаваме вечна конфиденциалност. Да, не можем да си го позволиме. Ние сме пълнолетни възрастни, няма как да обещаваме това на едно дете. Друго нещо, което трябва да имаме в предвид по отношение на ситуацията на домашно насилие, че все пак има изключително рискови ситуации, за които професионалистите трябва да са подготвени и да могат да разпознават индикациите за висок риск, които биха могли да са опасни за едно дете и, разбира се, и за родителя жертва. И
Едно е да се действа, когато няма висок риск, друго е да се действа при висок риск. Нали? Ясно е, че когато ситуацията е с висок риск, трябва незабавно да се сигнализира 112 и полицията, и след това да се сигнализира органа за закрила. Нали? Има различни типове ситуации, които изискват различен подход при децата, които са свидетели и жертви на домашно насилие. Добре винаги да мислим за това, че е хубаво да сигнализираме и органа за закрила. Проблема от чисто практическа гледна точка е, че повечето хора се страхуват да направят това. В нашата култура домашното насилие се счита за не кой знае какво. Много често съседите знаят какво се случва с децата, но не сигнализират преди да стане изключително тежък инцидент, замълчават, затаяват. Някои от хората много се страхуват от възмездието и от отмъщението от страна на извършителя на тях и затова също си мълчат. И в такъв случай ние трябва винаги да си мислиме за това, че ако едно дете е показало чрез поведение или симптоми какво се случва с него и ние като пълнолетни възрастни сме стигнали до извода, че това дете вероятно е свидетел или жертва на домашно насилие, има нужда от помощ и ние затаяваме тази информация, всъщност какво правиме? Даваме възможност детето да продължи да живее в тази ситуация на домашно насилие. Даваме възможност то да продължи да бъде жертва, да живее като някой, който трябва да ходи на пръсти и на щрек, да внимава, да не реагира и да продължи да живее като едно малоценностно същество, което отгоре на всичко някой път може да бъде пребито, защото в някои от случаите става дума за много сериозно домашно насилие. Тук е мястото да развенчаваме заблудата, че едно дете, като се установи, че е жертва на домашно насилие, задължително то ще бъде взето, отнето от семейството, заведено в кризисен център, даден на приемно семейство или там каквото ще да бъде. Нищо подобно. Най-вероятното нещо, което ще се случи при една такава ситуация, е да има ограничителна заповед за недоближаване на детето и на родителя жертва за известно време. От страна на извършителя, извършителя ще бъде пратен на програма за справяне с агресията и гнева, особено ако става дума за големите градове, където има такива програми. И най-вероятно системата за закрила дълго ще наблюдава този случай, за да се увери, че детето е на безопасно място. Аз бих искала да задам въпроса как да говорим за домашното насилие в семейството с цел превенция, защото от моята практика съм останала с впечатлението, че роднини и родители дават масово съвети на деца как да се пазят от непознати на улицата, но всъщност никой не дава съвет как да се пазим от насилие в дома и от близки хора. За съжаление, обичайните методи за превенция, които са свързани с представяне на проблема, тук не вършат работа, защото, за съжаление, домашното насилие е нещо, което се случва, както знаеме, в къщи за четирите стени, където всъщност трябва да те научат на ненасилие и неагресия. И да превърнеш насилието в норма още от вкъщи, то е доста така въздействащо за цял живот и за всички форми на реализация на човека в бъдеще. Едно дете не може да е отговорно за превенция на домашното насилие в семейство, това са отговорни родителите му. Но неприемането на нахлуването в личните граници от най-ранна възраст, възпитанието на едно дете като отделна личност, която има право на лични физически и психически граници, демонстрацията чрез поведението на родителите, на уважаване помежду си на собствените им лични граници, психически и физически, и уважаване тези на детето, са най-сигурният начин едно дете да може да стане непрактикуващо домашно насилие и нетолериращо като зряла личност домашното насилие. За съжаление, това не винаги се разбира достатъчно добре и има изключителна трудност в нашата култура, в полагането на границите, ма не само в нашата култура изобщо, и все по-голяма трудност, тъй като все повече родителите сме много ангажирани с какво ли не и много често сме склонни както да нарушаваме границите на децата, така и да допускаме нарушаване на нашите граници. Безкрайни компромиси във всякакви области. Всичко това се случва благодарение на отсъствието на достатъчно време
за прекарване заедно на родители и деца, в които да има ежедневно случване на дейности заедно, в които да може да се проиграват тези модели на полагане на границите от най-ранна детска възраст. Какво имам предвид? Много често съвременните родители разрешаваме и допускаме занимания, хапване, удоволствия, които са екстремни и твърде много по отношение на децата. Така че децата свикват с това, че всичко горе-долу е позволено, поради което те научават, че всяко желание трябва да бъде удовлетворено възможно най-бързо и след това другия, който не им удовлетворява веднага желанието, би могъл да бъде и обект на агресия за това, че не им удовлетворява желанието. Утре това може да е съученик, но после може да е партньора в живота. И така ние ставаме нетърпеливи към получаване на това, което искаме, не разбираме чуждите потребности, интересуваме само собствените и затова сме изключително нетолерантни. По този начин, както се казва, не се научаваме да влизаме в обувките на другия. И бидейки толкова нечувствителни ни към други, почваме да причиняваме страдания други му, борейки се за удовлетворяване на собствените си потребности и желания, дори и прищевки понякога. И баланс е в това родителя да има достатъчно време с детето, да прекарва с него, да може да му полага граници и да обяснява защо и да понася опит грешка на детето, без това да бъде повод за санкции, наказания, отнемане на привилегии или каквото и да било. Нали, това е процес, който ни е все по-трудно да реализираме, тъй като съвременните хора имаме много занимания, много интереси, много нужда от работа, много нужда от адреналин, много нужда от удовлетворение и забава. И това всичкото наведнъж като се случи, нямаме толкова фокусирано време всъщност покрай децата. Така че полагането на граници, бъдене с децата заедно, не толерирането на агресивното поведение са начините, които всъщност се възпитава не насилието и е някаква форма на превенция на домашно насилие. Не става по обичайния начин с образователните кампании. Това е лошо, не трябва да го правиме. Така не става, свързано с домашното насилие. Добре, Катя, със сигурност ще се върнем отново към теб. Сега да дадем думата на адвокат Наташа Добрева, която ще разкаже какви са правните аспекти по защитата на деца, които са жертви и свидетели на домашно насилие. Адвокат Добрева, към теб. Добър ден от мен. Аз ще допълня презентацията на колегата с няколко акцента от гледна точка на моята професия. А на първо място ще спомена задължението на нас възрастните да сигнализираме, за което стана дума преди малко. По-нататък ще говоря за правото на децата да откажат да свидетелстват срещу родителите си. Съответно, ако желаят да свидетелстват, как това да стане по щадящ начин. И накрая ще коментирам правото на специалистите да консултираме децата без съгласието и без присъствието на техните родители. Ако е вярно, че домашното насилие не е частен проблем, а е обществен проблем, където ние не трябва да си мълчим, а следва да бъдем активни и да съдействаме на пострадалите, то това е още по-вярно, когато в ситуацията има замесено дете. Ние имаме в нашето наказателно право едно много старо правило, още от средата на миналия век, което гласи, че гражданите сме обществено задължени, когато знаем за извършено престъпление, да сигнализираме на държавните органи. В Закона за закрила на детето това правило не само, че също го има, но то е скрепено и с глоба. Тоест, премълчаването е административно нарушение. Това обществено задължение да сигнализираме за дете в риск съществува от 20 години. Закона за закрила на детето е приет през 2000-та година. Тъй, че не трябва да си мислим, че това е нещо ново, въведено, например, сега с много коментирания закон за социалните услуги. Накратко това е за сигнализирането. От нашето задължение да сигнализираме за
насилие на дете или за ситуация, в която детето е в риск и е свидетел на домашно насилие, не означава, че детето ще участва в някаква по-нататъчна процедура или дело. Т.е. сигнализирайки, ние не задължително въвличаме детето в едно допълнително травмиращо за него участие в съдебно дело. Искам ясно да подчертая, че и по наказателни дела, и по граждански дела децата имат право да откажат да свидетелстват срещу своите родители. Много ясно е разписано това право и в двата ни основни кодекса, с които работим. Аз прегледах и съдебната практика, и които деца са се възползвали от това право да откажат да свидетелстват, например за неплащане на издръжка. Детето се явява, казва пред съдията, че ще се възползва от това право. Съдията го заличава от списъка с свидетели и то си тръгва от съдебната зала, с това се изчерпва неговото участие. От друга страна, основно право на децата е да изразят своето мнение и да изкажат своята позиция по делото, което ги касае. В този смисъл, ако те желаят да участват като свидетели, те имат право на щадящо изслушване. Те имат право на едни особени правила, по които да протече техния разпит и които са различни от тези за възрастните, за да не се травмират допълнително. По наказателни дела изрично е записано в основния закон, с който работим, изрично е записано, че деца до 14 години се разпитват в присъствие на психолог в синя стая. По граждански дела ползваме отново текстовете на закона за закрила на детето, който съдържа ясно формулирано изискване към съдебните органи, да осигурят подходяща обстановка за изслушване на детето в присъствие на социален работник от отдел за закрила на детето. Ще кажа последователно две думи за наказателните и за гражданските дела, в които се налага да разпитваме деца като свидетели. Преди всичко, отново дебело да подчертая, това много често го казваме с нашите колеги психолози. Синята стая не е помещение, синята стая е процедура. Синя стая означава специфично производство, чрез което минимизираме участието на детето в делото. Какво имам предвид? На първо място синя стая означава участие на психолог. На детски психолог, по възможност. Психологът е преводача на детето, който му предава въпросите на възрастните на детски език. Психологът спестява на детето тежка терминология и виктимизиращо отношение, където има такова. Психолога, дори самия факт, че психолога е обучен с какъв тон да говори на детето, е съществено важно за него в тази трудна ситуация, дори за нас. На второ място, освен участието на психолог, синята стая като процедура означава, че ние имаме възможност да контролираме въпросите, които не се задават на детето. Ние имаме възможност да стопираме виктимизиращи въпроси и въпроси, които не са относими към предмета на делото. Т.е. въпроси, които се опитват да изкочат извън конкретния проблем, който гледа съдията, да се връщат много назад във времето, да се опитват да припомнят някакви стари и релевантни случки. И тук ми хрумва един добър пример, който наскоро имах с районен съд Сливница по наказателно дело, в което децата трябваше да свидетелстват срещу своя баща, който беше подсъдим. В съдебното заседание, в което
съдята разреши ползването на отделни помещения за бащата и за децата по време на разпита. Съдията ни даде указания на мен и на другите адвокати предварително да изпратиме в писмена форма въпросите, които искаме да зададем на децата. На следващото заседание съдията отдели поне един час в началото на делото, за да обсъдиме едно по едно всички тези въпроси, които ние бяхме задали. И един по един се произнесе. Този го допускам, този не. Този го допускам, този не. За да може, когато тръгне вече разпита с детето, да не се губи време в такива неща и да няма вече възможност за някакви нови въпроси в последния момент. По гражданските дела, какво е особено? По гражданските дела се използва фразата, както споменах, по-общата фраза да се осигури подходяща обстановка. Не пише изрично синя стая в закона за закрила на детето. И това, което се случва на практика, поне тук в София, в Софийския районен съд, е, че по-големите деца се разпитват направо в съдебната зала. За по-малките има предвидена синя стая, но доколкото знам, аз тя почти никога не се използва. Подходяща обстановка означава на първо място кои хора остават вътре в залата. Разбира се, че родителите трябва да бъдат изгонени. По граждански дела, нали, това, тук става дума за семейни дела, най-често бракоразводни, но също и производствата по закона за закрила домашното насилие. Съдиите са наясно, че по-лесно ще се разкрие истината и детето ще говори по-свободно, ако знае, че родителите му не го слушат и че те са изведени от залата. Така че, доколкото знам, това се прави на практика. Когато дойде момента за разпита на детето, всички се изгонват навън в коридора. В съдебната зала остава само съдията, детето, секретарката, която води протокола. За по-малките деца, както казах, е предвидено едно помещение в сградата на Цар Борис III, гражданското отделение. Не ми е известен случай, в който да се е ползвал на практика. Възможно е. Там има камера и се извършва видеозапис, който се предава в основното помещение, в основната съдебна зала, където са всички участници. В малкото помещение влиза детето и съдията и психолога. И там се задават въпросите. На трето място, освен това, нали, кой присъства в залата и дали ползваме специалната синя стая с играчките и диванчета и така нататък, на трето място щадяща обстановка означава също съдята да не е с тога, да е седнал на едно ниво с детето, примерно да слезе, да седне на пейката до него, да не е, нали, както обикновено съдите на подиума, някъде там на високо, пред детето, изглеждащо, стряскащо. Аз съм имала един случай, в който бях поискала от съда да разпита дете по този начин. Гражданско дело, производство за настаняване на дете от дом, обратно при майката. Направих специално искане как да бъде изслушано детето, по какъв начин, нали, да не се води в съдебната зала, вместо това съдийката да отиде в този дом за живеене от семейен тип, в който живееше тогава детето. Всички тези неща, нали, как да е без тога, как да му говори, така. Позовах се на закона за закрила на детето, защото нямаме друга по-директна разпоредба, на разни международни стандарти и методики. Съдиката се вбеси ужасно, накара ми се много в съдебно заседание и каза как съм си позволяла да уча, тя разпитва деца от 10 години, но в крайна сметка направи каквото
бях поискала и разпитах детето точно по този начин, но трябва да се поиска. Трябва адвокатите да го поискат специално това нещо. Наташа, аз имам въпрос за заповедта за защита, която е част от при временните и после мерки по закон за защита от домашното насилие. При издаване на заповед за защита, как е необходимо да подходим, за да обхване тя и децата? Когато, например, майката е жертва на домашно насилие, как можем да посочим в заповедта, че децата също имат нужда от ограничителни мерки? И влизат ли те в това отношение? Ами тук зависи дали има акт на насилие срещу самото дете на първо място. Тоест дали фактите показват насилие и нужда от закрила на самото дете. По-натам, ако детето е под 14, майката или бащата, съответно пострадалия родител, като негов законен представител може да оформи искането и за двамата. И за родителя, и за детето. По този начин със съдебното решение се забранява на насилника да приближава и детето. Ако детето е над 14, то може само лично за себе си да подаде молба за закрила. Може би да допълня аз от практиката. През годините съм виждала, че понякога майките изпускат в исковата молба за незабавна защита да поискат и за децата. Някои съдебни състави конституират децата като страна веднага по собствено усмотрение, но някои не. Затова по-добрия вариант е родителят да посочи децата изрично, че иска закрила и за тях, защита и за тях, защото е възможно да не се случи този регламент за служебно конституиран, особено ако са над 14 години, защото, както Наташа каза, те имат права и лично да поискат за себе си защита. На последно място в моето изложение аз съм подготвила да обсъдим един въпрос, който според мен е много чувствителен за родителите, и то е правото да консултираме деца без тяхното знание и без тяхното съгласие. Мисля, че е безспорно, че държавните служители имат това право. То е много ясно разписано в закона за закрила на детето, който казва, че полицейските служители от МВР и социалните работници от отдел за закрила на детето имат право да информират дете и без присъствие на родителите, ако има данни за конфликт на интереси между детето и родителите. Какъв е случай обаче с хората, които не сме държавни служители? Например, адвокатите и лекарите. Ще се спра първо на адвокатската професия. Адвокатската професия включва консултиране, изготвяне на книжа и процесуално представителство. Консултирането означава разговор с клиента, дискусия, въпроси и отговори, даване на съвети, даване на информация. Тази дейност ние можем да я вършим без съгласие на родител. Ако дойде едно дете в моята кантора, аз нямам никаква законна пречка да седна с него, да изслушам какъв е проблема. Още повече предвид задължението ми да сигнализирам за дете в риск, за което вече говорихме широко. Втори аспект на нашата работа е изготвяне на различни видове документи, моби, книжа, жалби, заявления. Това също нямам никакъв проблем да го направя без съгласието на родител, доколкото това не е нищо, което се подписва. Това е просто един лист с нещо напечатано на него. То е продължение на консултирането и съветите, но няма никаква сила, така да го наречем, доколкото не е подписан. Третия аспект на нашата работа вече е представителство на нашите клиенти и защита на правата им, явяване в съдебни заседания. Това не можем ние да го правим без съгласие на родители. Той изисква подписване, той изисква подпис върху пълномощно, без който аз нямам никаква представителна власт.
Макар че и тук е възможно да се направи изключение, и мен се е случвало на практика. Да поискам от съд да ме назначи за особен представител на детето, след като се аргументирам защо е налице конфликт между неговите интереси и тези на родителите, и защо за мен е невъзможно да осигуря съгласието и подписа на родителите. В тази ситуация подписа на съдията замества подписа на родителя и моята представителна власт за детето идва от съда, а не от родителя, и аз пак мога да действам дори и в това най-силно мое правомощие като адвокат. Тук трябва да споменем също и Националния телефон за правна помощ. От 2017 година съществува тази безплатна услуга на Министерство на правосъдието. Телефона е 0700 18 250. Абсолютно всеки, включително и дете, може да звънне на този телефон. С което отново искам да кажа, че няма никаква законова пречка за нас да консултираме деца. Лекарите. Лекарите също имат право да консултират деца без съгласие на родители, когато децата са навършени 16 години. Т.е. само в последните 2 години преди пълнолетие възниква това еманципиране на децата да действат без съгласие и без знание. В Закона за здравето изрично е записано това право на децата, като подчертавам, че то е по-скоро право на лекарите. Т.е. лекарите имат право да консултират без родителското съгласие. Трябва да подчертая тук обаче, че става въпрос за консултации, подобно на нашите адвокатските консултации, за изследвания. И за прегледи. Не става въпрос за лечение. Когато се налага лечение под формата на изписване на рецепта или някаква операция, разбира се, това няма как да стане без съгласието на родители, и лекар е длъжен да информира родителя, че има такава необходимост. В продължение на Закона за здравето и това право на лекарите, преди 2 години беше издадена и специална наредба от министъра на здравеопазването. Наредба за дейностите по здравно консултиране, профилактични прегледи и изследвания на лица, навършили 16 години, за които не е необходимо съгласие на родител. В тази наредба конкретно се изброяват конкретните въпроси, по които могат да се допитват тинейджерите, и видовете изследвания, които могат да си правят. Тук сега, например, вие сте само си спомням, че изследвания за спини, изследвания за бременност могат свободно да правят. Благодаря. Аз искам и още, докато сме на вълна консултации, да напомня на нашите уважаеми слушатели, че Български фонд за жените осъществява консултации безплатно, онлайн, в рамките на проекта, по който се организира днешната среща. Консултациите, както виждате от екрана, са напълно безплатни и конфиденциални. Адвокат Наташа Добрева и Катя Кръстанова са част от екипа, които предоставят юридическа и психологическа помощ, заедно с още други двама адвокати и психотерапевти. Така че искам да ви насърча да разпространите информацията, защото тя е ценна както за пострадали, така и за роднини и близки приятели на пострадалите. Междувременно, докато изчакваме и вашите въпроси, им достигна въпрос от публиката до мен, свързан с разликата между родителско отчуждение и домашно насилие. И по-скоро въпросът ми е насочен към двете експертки днес. Каква е разликата? Има ли такава между родителско отчуждение и домашно насилие? И какво можем да направим по въпроса? Катя, може би. Да, първо аз може би ще кажа, след това и от юридическа гледна точка ситуацията е доста различна, но напоследък много се бърка
всъщност много често домашно насилие не се разпознава от професионалисти в отделите за закрила на детето и в другите институции, между другото, включително и в съда, и се приписва ситуацията на този така наречен феномен родителско отчуждение. Трябва да кажем, че има връзка между домашното насилие и родителското отчуждение, в такъв смисъл, че една ситуация на домашно насилие дългогодишна, която не е интервенирана, не е получил подкрепа детето, жертва, системно е било бито или било свидетел на това как малтретират майка му. В един момент, когато родителя жертва вземе нещата в своя ръце и се разделят, травматизма на детето може да е много голям и то да се страхува да се среща с родители извършител на насилие, просто да изпада в ужас и да не иска да се вижда с него. Тогава е възможно родителят извършител на насилие, вместо да работи за справяне с гнева, да възрази на това, че не си вижда детето, без да има ограничителна заповед, защото е възможно и да няма. И в такъв един момент системата се закрива, без да се задълбочи много. В случая може да реши, че това е родителско отчуждение. А всъщност става дума за нелекувана травма на детето от системното домашно насилие, за това, че не е адресирана, не е получил помощ, родител извършител не е станал, не се е срещнал със собствената си агресивност и не е бил на такава програма. И имаме една стара протрахирала история на домашно насилие, която обаче се слага табелката родителско отчуждение. И в такава една ситуация децата много пъти биват насилвани да се срещат с този родител, макар че те не са готови. И за разлика от родителя жертва, който де-факто се е спасил от насилието и не се ретравмира, това дете да е подложено в тази ситуация да се налага то да се ретравмира от това, което му се е случило с тези срещи, за които то все още не е готово след прекратяване на насилието. Други ситуации, в които пак се бърка, тогава когато имаме постигнато споразумение между родителите по една или друга причина, прикрива се насилието и след това имаме жалба на един родител в отдел за закрила на детето, че не си вижда детето. Когато започва да се разглежда ситуацията обаче от професионалистите, травматичната история тогава излиза. Но никой не знае нищо за нея, защото никой не е адресирал, не е писал експертизи, не е сигнализирал по закон за защита от домашно насилие. Това е една доста скрита ситуация. Така че имаме в момента много сериозен проблем с системата за закрила, защото много често не се разпознава домашното насилие и то бива наричано родителско отчуждение. Аз имам такъв случай в момента, в който имам, се говори за родителско отчуждение, а ние имаме физическо насилие, психическо насилие и включително извън брачна връзка по време на съжителството с родено друго дете. Нали, всичко това са форми на домашно насилие, случили се в едно съжителство, което обаче сега се нарича родителско отчуждение, а не се нарича домашно насилие. Така че много често се бъркат двата феномена. Да, наистина е така. Благодаря. Наташа, имаш ли нещо, което да добавиш по въпроса? Рада, аз не се сещам какво да допълня. Още повече, че аз съм наказателен адвокат, не работя толкова много с закон за закрила домашно насилие. Но се сещам, че бях приготвила едно много кратко видео, което според мен е подходящо родителите да знаят и да могат да покажат на децата си в случай, че на тях им се налага участие в съдебни процедури. То е едно анимационно клипче, което разяснява много простичко на децата три основни техни права. Може сега да го пуснем, само 3 минути. Много млади хора участват в съдебни процеси. Това е възможност да говориш и да бъдеш изслушан в съда или в отделна зала, преди да бъде взето решение, което може да те засяга. Това може да стане, например, когато родителите ти се развеждат или когато си свидетел или засегнат от престъпление. Ние от Агенцията на Европейския съюз за основни права разговаряхме с млади хора като теб, за да научим как да направим участието ти в съдебни процеси по-добро за теб. Ти имаш много права, но ние искаме да ти разкажем за три, чиято цел е да те пазят и да ти помагат по време на участието ти. Никога не бива да те е страх да говориш. Когато говориш с съдии, адвокати, полицаи, социални работници и други, те трябва да слушат теб, защото ти имаш правото да бъдеш изслушан. Например, ако те извикат в съда, трябва да те оставят да обясниш как ти виждаш нещата и какво е твоето мнение. Когато го правиш, трябва да се чувстваш безопасност и да бъде на място, където се чувстваш добре.
Има правила как трябва да се отнасят с теб и всички хора, които те слушат, трябва да са наясно с тях. Това означава, че трябва да се отнасят с теб приятелски и с уважение. Помни, ти имаш правото да бъдеш изслушан. Никой не трябва да бъде сам през съдебния процес. Има хора, които да ти помагат и да се грижат за твоите интереси. Защото ти имаш право на безопасност и защита. Това трябва да включва подкрепа, осигурена, например, от правен съветник. Този човек ще ти даде съвети, грижейки се твоите права да бъдат зачетени, за да се чувстваш винаги в безопасност. Той или друг специалист за подкрепа, като например социален работник, трябва да бъде до теб през целия процес и да ти помагат. Ако имаш нужда, те могат да те свържат и с други хора, които да ти помогнат, като например с терапевт. Поддържайки контакт с теб и родителите ти или настойника ти, тези хора, осигуряващи професионална подкрепа, ще ти помогнат да се чувстваш защитен и в безопасност по време на процеса. Когато участваш в съдебно производство, например, когато си в съда, винаги трябва да ти казват какво става, например, кой ще участва, как и къде ще се случват нещата и какви са твоите права. Защото ти имаш право на информация. Цялата информация трябва да ти бъде представена по ясен и лесно разбираем начин. Ти трябва да се чувстваш свободен да задаваш колкото въпроси искаш, докато ти и човекът, който те информира, например социалния работник, сте сигурни, че разбираш всичко. Важно е да бъдеш информиран през целия процес, за да бъдеш подготвен. Когато нещата са обяснени, ти ще можеш по-лесно да изразиш мислите си. Това е силата на правото на информация. Чудесно клипче. Имаме и позитивни коментари в чат секцията, насочени до панелистите, но ще ги споделя и с нашата публика, защото си заслужава. Имаме коментар от експертка по домашно насилие, която работи в сферата на защита от насилие на жени в Великобритания от 16 години и всъщност тя изразява радостта си, че има такъв обширен закон и закрила на децата в България. Факт е, че имаме законодателство. Отделен въпрос е как то се прилага. Да. Разбира се, има и много липса на чувствителност от страна на различни заинтересовани лица. Това е една много-много дълга тема, която може би е обект на друг разговор, за който се надявам скоро да имаме възможност. Аз ще задам и още един въпрос, свързан с малтретирането и домашното насилие. Всъщност, това е точно разликата, ако може Катя да обясни за широката публика, какво представлява малтретирането и припокрива ли се то с домашно насилие? Малтретирането, тази дума някакси много не се използва в България, но всъщност в случая, ако мога да кажа, че професионално и гражданско сме придобили знанието, че малтретирането е системно отношение, базирано на агресия към едно дете. Едно дете, което системно е бито, самото то. Или физически е тормозно. Тук няма толкова елемента на свидетелство на насилие между възрастните, колкото самото дете е директен обект на агресията. И понякога това малтретиране може да има много садистични измерения, както физическото, така и сексуалното такова. И всъщност, както отдебе подчертах в разликата, до голяма степен има разлика в отношението, защото детето обикновено е много зависимо от такъв малтретиращ родител и е подложено на целенасочено лошо и постоянно лошо отношение. Докато при домашното насилие, това, за което сме свикнали да мислим в общата форма, е редуването на добри и лоши периоди в отношенията, така наречената медена луна, в двойката, на която детето става свидетел. Но тук при малтретирането отношението наистина е системно лошо отношение към детето. Това може да се каже. Тези случаи са по-единични, по-рядко се случват, но за съжаление са много по-брутални и понякога са много прикрити. Нали, те са по съдържание съсипващи изобщо детето.
Разбирам. Благодаря, Катя. Сега ще направим едно включване от нашата участничка, която е експерт и може да сподели опит от нейната професионална практика в Великобритания. Само се извинявам, че съм в движение и няма да си включвам камерата. Надявам се всички можете да ме чувате. Да, чуваме ви отлично. Ами, първо благодаря много, Рада, и също така на Катя и Наташа. Слушам ви в захлас последния час и 15 минути и всичко това, което чух днес, страшно много ме радва. Законите, които съществуват, само искам да отворя една скоба, че всъщност може би трябва да се представя първо. Казвам се Ваня, от 18 години живея в Великобритания. Там завърших криминология, съдебна психология и работя в сферата на домашното насилие от около 16 години. Включително съм била и следовател в отдела с домашно насилие към полицията. Последните години работя по национални проекти към няколко NGO-та. Последният проект, който направихме, приключи преди около месец и работихме с Национална здравна каса, с различни болници из цялата страна Англия и Уелс, подобрявайки им тяхните отговори към домашно насилие, тяхните мерки, които взимат, тренингите, които се полагат, стратегиите, които имат на място и така нататък. И така, от около 2-3 години се опитвам да следя какво се случва в България, какви закони има за домашно насилие, закрила на децата, които страдат от домашно насилие, какви неправителствени организации има и всичко това, което чета и слушам напоследък, изключително много ме радва и само искам да отворя скоба, че България има специален закон за домашно насилие, Великобритания няма. Значи ние в това отношение сме по-напред от тях. Те използват общи закони, като нали, тежка и средна телесна повреда, тормоз. Нямат специален закон, въпреки че имат страшно много мерки, различни институции, неправителствени организации и така нататък. Ние по това отношение сме по-добре от тях. И това, което нали, Катя разказа за симптомите и всичко останало, това е точно за това говорим и ние там, като работим с професионалисти от всякаква сфера, нали, последните 2 години с здравни служители, лекари и така нататък. И закона за закрила на детето, който Наташа говори толкова обширно, е почти идентичен с този, който съществува в Англия, Уелс, за това, че гражданите имат задължение точно така, да се обръщат към съответните органи, когато чуят или получат индикация за домашно насилие на децата, професионалистите също, с малки изключения, че там, примерно, има в зависимост от различните звена и институции, има специалист, който, когато се подаде този сигнал, той вече взима нещата в свои ръце и ги разпределя по съответните институции. Но като цяло всичко, което чух днес, абсолютно по идентичен начин с Великобритания, нещата са на закони хартия, нали, вече съответно как това работи в практиката. Очаквам в следващите ви вебинари, нали, с разговори с професионалисти като вас, да разбера дали се прилага на практика, дали има такива сигнали, дали наистина има достатъчно говорене в публичното пространство, пък и не само и в професионалното пространство за домашното насилие, защото, както знаем, това е един много сериозен световен проблем. И статистиките говорят, че всяка една на 4 жени в световен мащаб е била или настояща, или бъдеща жертва по домашно насилие. Не искам да отнемам прекалено много от време. Благодаря много. Наистина много вълнуващо включване. Добре е да се сравняваме все пак и с по-развитите страни. И е чудесно да знаем, че нашите теми са актуални и темите, които адресират нашите експерти, всъщност са така, на ниво Западна Европа и Европейски съюз. Ваня,
Благодаря много. Само искам да ви обърна внимание, че днес е последният от серията вебинари за любов без насилие. Останалите три предходни вебинара можете да гледате на страницата loveerrors.bg. А пък ако имате конкретни въпроси, свързани с експертите, можете да се свържете отделно с фондацията Български фонд за жените през нашите социални канали. За повече информация може да ви реферираме. Имаме въпрос... Извинявай, само за секунда, да. Прощавай, Рада, само бих искала да кажа, нали, във връзка с това последно включване на Ваня Джумерска, че всъщност българският закон за закрила на детето е построен по британския модел. Той е писан в 99-та година и всъщност като основа се ползваше британския закон. И също така горещата телефонна линия 9817686, която днес навършва 23 години, ние стартирахме преди 23 години. Също по британски модел, кол-центъра в Бристол беше нашия пример. Ние бяхме там на обучение, тези, които създадахме линията преди толкова много години. И мисля, че специално британската практика за подкрепа на жертвите на домашно насилие доста много е застъпена в нашата работа и въобще в системата за закрила в България. До голяма степен и приемната грижа в България е базирана на британски модел, така че много опит е взет от Великобритания в тая област. Само да можем да си вземем и опита за жертвите на сексуално насилие би било чудесно, но това ще е тема, която те първо ще се налага в България и необходимостта от специален за за жертвите на сексуално насилие също. Искам да пристъпя към следващия въпрос с оглед и напредването на времето. Той е с юридическа насоченост. И въпросът е следния. Здравейте, бих искала да попитам дали съдиите в СРС, предполагам Софийски районен съд, ангажирани с дела по ЗЗДН, преминават обучение по темите и дългосрочните последствия на насилие при децата. Наташа? Според мен, Кати, ти знаеш по-добре това нещо. Анимус провежда ли? Ами тук, за съжаление, нещата имат две различни измерения. Когато се говори за обучение на съдии, се разбира как да прилагат закона. И много, много често обученията, които се организират по линия на структурите на Министерството на правосъдието, са точно в тази посока. Частта, която обаче касае за преживяването на жертвите на домашно насилие, всъщност сега в момента по-скоро остава на НПО сектора. И до голяма степен зависи от конкретни проекти, които неправителствените организации пишат и в които би могло да се включва обучение на съдии. В София колегите от Българския център за джендер изследвания повече провеждат такива обучения през годините. В страната също са застъпени. Аз съм участвала от такива обучения, които колегите от Център Мария Горна Оряховица организират за Търновска област, където съм виждала да участват както съдии, така и прокурори да се обучават за спецификата на поведението на на децата, на жертвите, на извършителите на домашно насилие, доста психологически обучения, но тук в София като че ли са по-малко, така че по-скоро мисля, че има огромна нужда, съдейки от ситуациите, в които изпадат нашите клиенти, независимо дали деца или родители жертви на домашно насилие, има нужда от още повече обучение, да, има проблем с това. Благодаря. Да, необходимостта от обучение е постоянна и с оглед на това, че има и текучество на персонал, необходимостта да се говори за домашното насилие, за насилието на деца и на жени е крещяща, така че въпросът може би се отнася за съдилищата в цяла България, не само в Софийския регион. Аз искам да приканя участниците за последни въпроси, ако имат такива. Междувременно накратко ще обобщя днешните теми, които успяхме да засегнем по темата домашно насилие и децата. С адвокат Наташа Добрева и Катя Кръстанова, психотерапевт, си говорихме за какво е срама, какво е табуто, как децата преживяват домашното насилие и как се отразява то в по-нататъчното им развитие. Говорихме за намесата на деца по време на скандал и техният опит да прекратят насилствената връзка поради необходимостта, че усещат вина
и усещат лична отговорност да се ангажират с проблемите на възрастните. И даже Катя Кръстанова посочи, че много деца реагират дори по-зряло от самите жертви на домашно насилие, като поставят определени условия за това, че е необходимо насилието да бъде прекъснато. Адвокат Наташа Добрева говореше за процесите в синята стая и как щадящото правосъдие всъщност помага на младите хора да избегнат виктимизацията и отново връщането към травмата. Поделихме също така и важни телефони на националната линия за безплатна правна помощ, за националната линия за деца, пострадали от домашно насилие, както и линиите за жертви на домашно насилие. Всички те могат да бъдат намерени на страницата loveerrors.bg, където са и поредицата от уебинари за темата домашно насилие и неговата превенция. И с това всъщност искам да закрия днешната среща, като ви благодаря ужасно много за интереса. Това е един опит на Български фонд за жените да наложи нови практики в работата и достигането до нови групи за превенция на домашното насилие. В изминалите 3 месеца проведохме 4 уебинара, които се радваха на голям успех и това е изключително ценно за нас, защото ни дава увереността, че ние сме на права линия, че въпросите, които обсъждаме, са актуални, интересуват българската публика, най-вече българските жени, защото, знаете, домашното насилие е широко дефинирано като насилие, основано на пола, в което диспропорционално са засегнати жените. Затова е необходимо да създадем кръгове от солидарност и подкрепа, най-вече подкрепа, с която можем да прекъснем цикъла на насилие. Това не е лесно, но всичко се свежда до необходимостта да говорим, защото когато сме открити, когато споделяме и дефинираме проблема насилие като такъв и можем да го разпознаем като такъв, ние всъщност допринасяме за прекратяване на цикъла на насилието. Благодаря още веднъж. Оставям последни думи от адвокат Наташа Добрева и Катя Кръстанова да закрият събитието. Благодаря на Светлана Михайлова, която беше така добра в управлението на днешния уебинар. Благодаря от мен, това беше. Благодарим, Раля. Аз в края бих искал да благодаря на колегите от Българския фонд за жените, че ме поканиха да участвам в първия и в четвъртия уебинар. Темата за домашно насилие е изключително обширна. Тя е нещо, което всеки ден срещаме и за така зла беда имаме навика понякога да не реагираме и да подминаваме. Според мен това е нещо, което трябва да винаги да помним, че трябва да реагираме. Начина, специфичния случай определя това какво ще кажем, но не можем да бъдем безучастни, защото в крайна сметка става дума за съдбата на децата, съдбата на родителя, жертва, по-често жената, и няма как просто да ги подминем. Каквото можем да направим, просто да не мълчим. И благодаря още веднъж, бъдете здрави. Аз искам да призова децата да търсят информация, да им напомня, че имат право да търсят, да получават, да предават информация, идеи от всякакъв вид. И ги призовавам да бъдат информирани и да се интересуват. От друга страна, абсолютно подкрепям Катя. Аз също това си мислих да кажа и преди да чуя. Възрастните пък ги призовавам да сигнализират, да не бъдат пасивни и безучастни, да се намесват, да не извръщат поглед, когато виждат очевидни признаци на насилие и на човек в нужда. Благодаря на всички. С това завършваме днешния уебинар. Следете социалните мрежи на Български фонд за жените, бъдете информирани и ние оставаме на линия за вашите въпроси и участие през Facebook и страницата на Български фонд за жените. Благодаря още веднъж. Приятна вечер.